Здравейте! Гледате Свободен прием, здравното предаване на канал 3, както всеки понеделник от 10 до 10.45. Аз Инна Антонова ще задавам вашите въпроси на моите гости. Преди обаче да започнем разговора с доктор Петър Найденов, който днес ще ми гостува, и ще си говорим за зима без антибиотици. Нещо, което е възможно явно, но ще разберем как от него. Ще прегледаме накратко здравните събития от изминалата седмица. Вижте ги! Доктор Бойко Пенков и доктор Ваню Шарков са новите заместник здравни министри. Доктор Пенков заема поста за втори път, а предишният му опит в здравното ведомство е като началник на отдел международно сътрудничество. Той е бивш директор на Националната здравноосигурителна каса. Доктор Ваню Шарков е лекар по професия, по-известен обаче в амплуато си на политик. Той беше депутат в 40-то и 41-то народно събрание. Лекарът беше член и заместник-председател на парламентарната здравна комисия и в двата си мандата. Увеличение с 43,6 милиона лева за здравеопазването, това предвижда новия проект за актуализация на държавния бюджет, разгледан от министрите. Бюджетът на Националната здравноосигурителна каса пък се увеличава с поисканите от осигурителната институция 100 милиона лева. Медиците от спешна помощ искат от ресорния министър Петър Москов незабавни нормативни промени. Те настояват за въвеждането на стандарти в триажирането на спешните състояния. Триажът е утвърден преди много години в почти всички европейски държави, а в България е спешен всеки медицински преглед. Това създава хаос в системата, а от него страдат и лекарите, и пациентите, твърдят заетите в сектора. Младите лекари нарекоха ретроградна идеята да бъдат задължавани да работят в България. Това е предложение на председателя на Българската академия на науките професор Стефан Воденичаров с цел да се спре изтичането на мозъци и да се избегне кризата за лекари, учители и инженери, която се задава. Гражданската инициатива Млади лекари за ново здравеопазване са притеснени от факта, че предложението идва точно от председателя на БАН, един от малкото останали храмове на здравия разум в България. Брезовият сок ще бъде хитът през 2015 година заради невероятните си свойства. Той помага за лечението на черния дроб, на грипа, на главоболието, на пърхота, на екземата, дори топи и целулита, пише вестник Daily Mail. Ценната течност помага за отделянето на токсините от човешкото тяло и със сигурност ще измести по популярност сока от кокосов орех, който бе обявен за супер напитка през последните няколко години. Брезовият сок е много лечебен и освен за профилактика, помага и при лечението на бронхит и артрит. Вълшебен брезов сок, който вече можете да намерите и в българските аптеки. Но нека първо да видим, преди да започнем разговора с нашия гост, доктор Петър Найденов, който очакваме в студиото и на който ще можете да задавате своите въпроси на ефирните ни телефони. Нека да видим дали така любимите спа процедури на всички дами, не само на тях, разбира се, могат да укрепнат имунитета, освен да ни направят красиви и тонизирани. Вижте следващото видео. Ароматерапията е едно от най-мощните и приятни средства за профилактика, лечение и релаксация на организма. Ароматерапия означава лечение с ухания, грижа за тялото с приятно миришещи растителни масла, като розово, лимоново, лавандула и мента. Етеричните масла се добавят във ваната, втриват се в кожата, вдишват се директно или се разпространяват във въздуха. Ароматерапията се използва за облегчаване на болка, за поддържане на кожата, за освобождаване на напрежението и умората и за укрепване на цялото тяло. Етеричните масла повлияват на настроението, облегчават умората, понижават чувството на безпокойство и водят до релаксация на тялото. При вдишване те влияят на мозъка и нервната система чрез стимулация на обонятелните рецептори. Ароматерапията е процедура, подходяща за всяка възраст и за всеки сезон. Как действа ароматерапията в есенно-зимния сезон и повече да разкажем за спа процедурите с аромати. Всяко едно спа меню, всеки един спа център в своето спа меню трябва да има ароматерапия. Това е една от основните процедури, както хидромасажните процедури, както масажите, така без ароматерапия няма истинско спа. В случая днес ще видим ароматерапия с роза.
България е богата, ние добиваме розата и цял свят пазарува от нас. Позната от векове, идва от Персия, войниците на Александър Македонски ни докарват, донасят ни наистина нещо благоухайно. Много простудни заболявания в почти всички хомеопатични лекарства има българска роза. Как действа ароматерапията върху здравето на човека? Ароматерапията има за цел да проникне чрез кожата, тя да вдиша, да абсорбира активните съставки и по лимфен път, ако има нещо разградено, да разгради, да го изхвърли от организма. Може ли да кажем, че това е една от подходящите процедури за есента и за зимата? Да, много подходяща за есенно-зимния сезон. Хидратира, подхранва билките, които ще видим днес в комбинация с истинската роза. Хидратират кожата, има затоплящо действие. В есенно-зимния сезон всеки клиент търси топлата процедура да обгърне неговото тяло. А днес нашият клиент ще бъде обгърнат с аромата на роза и ще го потопим в една ароматерапевтична процедура. Фаза е пилинг. Тя има за цел да премахне мъртвия слой клетки от повърхността на кожата, за да може следващите активни съставки да проникнат в дълбочина. В случая с продукта, който ще работим, е масло, пилинг масло от роза и в прасковини черупки, финно смляни прасковини черупки. Макар че пилинга е за тяло, той е много деликатен. Следващата фаза е релаксиращата, т.е. затопленото масло. Ще видите по един специфичен начин, как се затопля маслото от роза и полагането върху нашия клиент става много финно от струята от роза, за да може да затоплиме, освен да хидратираме, да подхраниме, да отпуснем сетивата на нашия клиент. Кърпата, която вашите зрители виждат, е затоплена и тя е напоена с розово масло. Във всяка една фаза от терапията, нашият клиент усеща аромата, т.е. ароматерапевтичния ефект за тяло, за дух, за ум, за сетива, абсолютно за всяка една фаза. Върху гърба на нашия клиент поставяме хидратиращата маска отново с роза, царицата на цветята. Финалната фаза на терапията е вана с розово масло и рози. Колко време продължава една такава процедура? Близо 2 часа. Да, това е дълга, отпускаща, релаксираща процедура, когато клиента дойде в спа центъра. Има клиенти, които искат и за 45 минути. Тогава ще направим само частичен масаж, докато в момента ще направим цялостен масаж. Ние сме креативни и можем да спестим време на нашия клиент, но когато дойде идеята той да релаксира, да се отпусне при хреми, при простудни заболявания, идеята е да покачим леко температурата на тялото, за да можем да изкараме токсините. Това е идеята. Стига да обичаме аромата на рози, можем да я правим всяка седмица. Имаме клиентка в нашия спа център, която идва на сауна всяка събота и съответно си прави по един масаж с роза. Един път в месеца си позволява и ваната с розово масло. А какви други аромати използвате още за една ароматерапия? Всички билки,
цялата гама и скала от билки и ароматерапевтични оля се работят. Лавандула, маштърка, французите умират за лавандулата. Няма сън, който да не е включен с лавандулата. Невена е много популярен. Сега започнаха цитрусите да влизат в ароматерапевтичните. Напоследък много се работи с витамин С, чистия портокал, маслото от портокал, отпуска сетивата. Един масаж, 50 минути с портокаловото масло от ароматерапията, е седно сме изяли един кашон портокали. Ароматерапията е една от основните и базисни процедури в козметични и в спа центъра. Всеки един клиент стига да иска, да релаксира, да обича масажите. Ароматерапията е подходяща, особено казвам за есенно-зимния период, защото отпуска сетивата, затоплянето, нали, лятото никой не обича вънка е топло и още повече да се му топли кърпите. Затова през есенно-зимния сезон се прави изключително много ароматерапията. Освен това, лятото много често от слънцето имаме алергии с ароматерапията и затова есенно-зимния период е много по-подходящ за тази процедура. В студиото вече е доктор Петър Найденов, специалист по хомеопатия. С него можете и вие да се чуете на ефирните ни телефони 0889-48-03 и 0889-48-05, както и на нашата фейсбук страница в свободен прием тире канал 3. Очакваме вашите въпроси през цялото време, през което нашия гост е тук. Здравейте, доктор Найденов. Здравейте. Как да си осигурим зима без антибиотици? И как се казва правилно, антибиотици или антибиотици? Много ми е трудно да го изговоря, очевидно. Няма значение, както и да го кажете. Те са една много важна част от съвременната медицина и в някои случаи без тях не може. Но това със сигурност не са ежедневните случаи, със сигурност не са ежедневните болести, които всеки един човек трябва да мине през тях повече или по-малко. И особено за нашите деца антибиотиците могат да донесат много големи проблеми. Затова аз от доста време насам вече лансирам тази кампания за зима без антибиотици, която се базира на няколко основни неща, които като ги направим за човешкия организъм, оттам нататък той си се справя самостоятелно. Първото нещо е да се подсили собствения имунитет и в тази връзка искам да кажа, че понякога антибиотиците се предписват неправилно и тогава, когато има вирусни инфекции, те също вирусите не действат. Идеята е, че нали, по този начин уж се предотвратява по-нататък суперинфекцията с бактерии, същото, които са антибиотиците, но човешкото тяло съдържа като клетки 10% човешки клетки, всичко останали са микробни клетки, най-различни, които са необходими за нас. Ние сме като една екосистема, като една горичка, ако щете. И тези бактерии полезни, които са в човешкия организъм, с антибиотиците ние ги увреждаме, разстройваме техния баланс, потискаме ги на тяхно, унищожаваме ги, на тяхно място започва да се развият гъбички с всичките неблагоприятни за това последствия. И съответно съвременните млади медици казват, нека да дадем на това дете този антибиотик профилактично това. Ами, да, има и такива, аз би ги нарекал недоразумения. Знаете ли защо аз първите няколко години от своята практика като детски лекар съм изписвал страшно много антибиотици. Защо? Защото просто не знаех, че има друг начин по-добър. Но ето сега вече мога да кажа, че от 20 години насам аз лично не съм приемал лекарства от тези химичните. Откакто така започнах да изучавам и да прилагам хомеопатията и също така суперхраните и хранителните добавки, виждам, че може и без тях. Да се върнем на темата как. Първата стъпка е да си повишим собствената, да си укрепим собствената имунна система, защото тя е предвидена да се запознава с най-различни основно вируси, с идеята, че всеки вирус може да ни донесе някаква полезна генетична информация, която
нали, в течение на времето така се получава и еволюцията на човечеството, като вид развиват се нови способности. В основата на много неща са такива точно генетични промени, които стават постепенно. Това вече се знае. И затова не трябва да гледаме на вирусите като на наш враг, не трябва да гледаме на температурата като на нещо опасно за децата. До колко градуса е нормално да повишим температурата? Защото знаем, моята дъщеря, например, като дигне температура 38 градуса, аз решавам, че нещо фатално се е случило. Ами да, обаче точно всъщност при температура 38,5 е един температурен оптимум на действие на човешките ензими, разбирате и на имунната система. Когато ние понижаваме температурата, директно дърпаме дявола за опашката. Смята се, че има два вида болести. Нали, едните са горещите болести с висока температура. Те показват, че човека е с добри защитни сили и че в момента става нещо в организма, което е полезно за него. И другите са студените болести с невъзможност да се дига температура. Такива болести, към тях се числи включително и раковото заболяване във всичките му разновидности. И затова принципно аз не свалям температури, нито мои, нито на моите деца. Имал съм случай, моето второ бебе, една цяла нощ съм го налагал с кръп и почелото, защото температурата му беше около 40. Но той пък е, така да се каже, най-малко боледуващия човек, който познавам. Вече на 24-5 годишна възраст съвсем добре и се справя екстра. Целта е да се повиши имунитета. Това става най-лесно, най-бързо и най-цялостно с микроводорасли. Микроводорасли са една от най-важните храни, които човек може въобще да си представи. За съжаление, те не са още достатъчно разпространени, нали, в България. Аз в това отношение правя каквото мога. Ето, има цяла книга, която съм написал на тази тема. Книжката, която доктор Петър ми препоръча, е Здраве без лекарства, което той е написал, в което вероятно, освен за тези водорасли, се пише и за други неща. Да, доста неща има вътре. Аз съм ги събрал, защото има много интересни теми, които майките не ги знаят. Всъщност, искам тук да кажа, че основно се обръщам към майките с малки деца. Обикновено това са жени в сравнително по-млада възраст, разбирайте, без голям опит. Разбирайте, с недостатъчна здравна култура, която основно се изгражда като четат в форумите в интернет, където, нали, между всичките хубави неща, които и аз с удоволствие чета, даже понякога научавам неща оттам, но има и общо дето големи глупости, които се пишат. И затова така реших да... Всеки лекар, всеки в България е лекар, всеки адвокат, да, всеки футболен коментатор. Точно така. Тези микроводораси, които аз препоръчвам, основно въздействат върху кръвотворението и върху костния мозък и върху стволовите клетки. А всъщност оттам тръгват всичките имунни клетки в човешкия организъм. И затова, когато се дават тези водораси, нали, установено е доказано, има такива изследвания, правени са в канадски болници главно, че дори приемането на само 1 или 2 грама водорасли АФА увеличава активността на имунните клетки, по-точно на лимфоцитите, които много повече започват да мигрират в тъканите, и много повече започват да си вършат работата, разбирайте, да унищожават определени нашественици, ракови клетки и така. Тоест, когато ние даваме на децата водорасли, това е и една първична профилактика против различните видове рак в детската възраст. И тук, ако ми позволите, искам да отворя една скоба, защо напоследък рака при децата е толкова... Аз искам само да запомним тази скобичка и да чуем зрителя. Добре. Слушам ви, здравейте! Ало, здравейте! Здравейте! Искам да попитам, защо лекарите предписват антибиотици още от самото начало, без дори да са видели как се развива заболяването. Задавам този въпрос, защото аз имам 6 годишен син и тази година бяхме на море. Той настина, естествено, още на втория ден и го заведохме там на лекар. Първото нещо, което беше да му предпишат широко спектърен антибиотик. Как да противодействаме на тези лекари? В крайна сметка, това е единственото лечение, което те изписват. Ние какво можем да направим? Благодаря ви много. Добре, прекрасен въпрос. Моя отговор е, че майката трябва да се информира, трябва да се образова, трябва да бъде здравно добре просветена. А това става предимно с четене, но също така и с, нали, разговори с други майки, които вече по друг начин си оправят децата. И според мен
Тук ключовата дума беше, че жената е отишла на лекар, когато детето ѝ вече е било болно и когато тя, предполагам, със себе си не е носила нищо, което да може да му помогне самостоятелно. И да, тръгваме на почивка, все пак не мислим за болести, мислим за весели. Докато, ето, например, ние като ходим на почивка, моята жена винаги слага по 5-6 бурканчета от тези хубави продукти, които използваме. И по този начин нашето дете е защитено, ако има нещо. Искате да кажете, че превенцията е по-подходяща, отколкото... Не, искам да кажа, че ние трябва да правим неща за подобряване на здравето на детето, още преди то да се е разболяло. Да. По-точно, аз смятам, че една болест е нещо напълно нормално, тя трябва да си мине през него, през нея детето. Ако неговия организъм е подготвен предварително, няма защо да се страхуваме от тая болест. И така обикновено майките, които идват при мен, те идват от начало, да кажем, всеки месец или може би дори по-често. И след известно време, този ден дойде една жена, която не е идвала при мен 3 години. И я питам, добре, що толкова време не си идвала, ми казва, защото нямаше нужда, детето си беше добре. Нали, аз гледам да ги информирам, да ги образувам, на всяка жена давам тази книга «Здраве без лекарства» и казвам, другия път ще те изпитам като дойдеш, защото ако не си я прочела, реално ти не ми се действаш. Нали, детето трябва да се профилактира. Да се върнем на скобичката с... Да. Защо толкова често децата боледуват от рак? Няколко са причините. Едното е, че жените масово приемат хормони, основно разбирате противозачатъчни, и носят спирали с хормони или пък силипат разни неща, които пак да им дават хормони в организма. Второто нещо е, че по време на бременността самата медикация, т.е. всичките лекарства, които се дават на бременната жена, нали, се отразяват на бебето. Също така неправилното хранене и също така след раждането имунизациите. Различните препарати, които се вкарат в организма по време много на имунизацията. Много се говори последните години. Аз дори имам позната, на която написаха акт. Написаха и акт, разбирате ли? Тя е санкционирана за това, че отказа да имунизира децата си. Ами, което... аз не искам да коментирам правната страна на въпроса, защото не съм специалист. Но това, което знам със сигурност, е, че определени съставки във ваксините спират действието на определен вид имунни клетки, които отговарят за това да ни предпазват и да изчистват раковите клетки. И като си представите, че така през няколко седмици на едно новородено дете му се вкарват ваксини, практически неговата имунна система не може да проработи нормално. И затова ние от една страна уж ги предпазваме от определени болести, което не е много сигурно, а от друга страна ги предразполагаме към други болести, които пък значително влошават. Както и да е. Но да се върнем на темата, която е зима без антибиотици. Когато даваме на децата микроводораси, това не означава, че е все и вся. Нали, освен това, трябва да им се дават и други неща, които укрепват имунната система. Какви могат на първо място това е витамин С и също витамин D3. Това са два витамина, които имат изключително голямо значение витамин за имунитета. Витамин D, веднага като започне да изчезва слънцето, така са ме учили моите баби. Аз затова съм сложил цяла глава в книгата си «Здраве без лекарства», точно на това как да се профилактира с витамин D. Но в никакъв случай пък солариума няма да помогне в този ранен период. Може да помогне. Аз не съм нали, едно време, не мога да кажа, че съм привърженик, аз самия не ходя на солариум. Може би това е един много по-бърз начин човек да си набави витамин D по естествен път. Обаче трябва точно лампата да бъде точно определена. Но най-лесният начин е като се дава витамин D3. Той е един хормон, който не се произвежда в човешкия организъм, освен когато има слънце. В нашите географски ширини това е през месеците, които нямат Р. Щом има Р в месеца, не произвеждаме витамин D. Или се произвежда пренебрежимо малко. И оттам насетне страшно много неща, които изискват присъствието на витамин D3, за да действат, нали, ензими и така да, не работят. И затова ето тези неща, микроводорасти, витамин С, който също не може да го произвеждаме в организма, и витамин D3. И разбира се, към това, ако искате, можете да добавите и различни други такива. Може би е хубаво да напомним на родителите, които превръщат невръстните си деца в пасивни пушачи, че този дим, който поглъщат децата, е убиец за витамин С. За това въобще как може да се говори. Нали, да не кажа, аз напоследък имам възможност да сравнявам живота в София с живота на село. И трябва да ви кажа, че просто е несравнимо. Ние тук дори не си представяме,
Тоест, не можем да си дадем сметка до каква степен всички колко тези фактори... Колко е отровен целият да. Въздух да. И всичко. Искате ли да чуем поредния зрител? Здравейте! Здравейте! Имам два въпроса към Коста и към водещата. Първият въпрос е приемането на витамини и на всякакви неща допълнително мини ли прави ни неспособни организми да бъдат автономни и да реагират на околната среда адекватно, при условие, че ги тъпничиме постоянно с нещо допълнително, което ни трябва в ушким, за да сме по-добре. Не потискаме ли собствените ресурси на организма по този начин? И втория ми въпрос е за тези водорасли. Дали може да ни кажат малко повече информация точно кои... Да, благодаря много. Благодаря. Ами, и това е много хубав въпрос. Нали, някои хора казват, ако не пием вода, нали, ще започнем да си произвеждаме сами вода в организма, защото нали, при разграждането на въглехидратите се образува вода. Да. Това е крайност. Значи, нашата храна отдавна вече не е такава, каквато трябва да бъде. Има страшно много замърсители в нея. Има най-различни ета. Нали, тук пак цяла глава казвам, съм посветил на това. Майките трябва да знаят, да се научат да четат етикети, като пазаруват в магазина. Има случаи... Тоест, много е важно човек да получава необходимото количество от всяко нещо. Даже има такъв раздел на медицината, да нарича се ортомолекулярна медицина. Например, един човек поради някаква причина ял нещо, стресирал се нещо, не спал или нещо друго, или пък приема някакви лекарства най-често. И той започва да не може да си усвоява или произвежда достатъчно, или той се разстройва му се баланса на витамините от групата Б. Този човек включително може да получи психическо заболяване, може да отиде и да се самоубие. Да, всеки като химичен нещо... дисбаланс да, вече да, води. Точно така. Като простото прибавяне на витамини от групата Б в менюто на такива хора, в по-голямо количество, води до това, че те по някакъв начин успяват да си вземат това, което им липсва и съответно се излекуват, т.е. нямат вече психично заболяване. Да, но ние дамите знаем, че витамин Б пък е този, който отваря апетита. Какво правим, за да сме здрави и красиви? Ами, основно не е апетита проблема. Проблема е обездвижеността, проблема е лошото състояние на черния дроб, проблема е щитовидната жлеза, проблема са хормоните, защото, пак казвам, много често се прекалява с... Не се прекалява, ами просто една груба намеса. Ето, оня ден дойде при мен една жена, която отначало направила няколко аборта, след това взимала дълго време противозачатъчни и била с спирала известно време, след което не може да забремене. И сега какво правят? Инвитро стимулация. И това е пълен хаос, нали, на хормоните в нейното тяло. Следващата стъпка, не дай си Боже да я прасне някой рак. No. Защото те са... То така става. Нали. Човек, за съжаление, индивидуалното това, нали, човек ако се учи само от собствените грешки, той никога няма да се научи. Ако не опазваме реда в химичната лаборатория, която сме, настъпва патогенен. Разбира така се. Беше. Разбира за попита нашия зрител за водораслите, да, малко да. Повече информация. Да. Дали може те да са в основата на хранителната верига. Това е всъщност най-древният вид живи същества на нашата планета. Едноклетъчните микроводорасли. Те са десетки, стотици, хиляди видове, които още не са изучени. Аз вярвам, че сред тях ще се открият още видове, които ще бъдат изключително полезни в определени насоки. Но това, което се знае за момента е, че има така 2-3 вида или 4-5 вида водорасли, микроводорасли, които са изключително полезни, нямат никакви странични действия и се препоръчват да се взимат за определени състояния. Основно това е водораслото афанизовенон флос акве, което е на корицата на моята книга. То е едно микроводорасло, което расте в много сладководни басейни в света. Промишлено се добива главно от района на езерото Кламът в Северна Америка. И това микроводорасло е в наречено еликсир за мозъка, наречено е зелената кръв на земята, защото стимулира доброто действие на нервната система и на нервните клетки и същевременно доброто действие на кръвотворния апарат. И също така се нарича имунитет на капсули, защото е или имунитет на прах, или слънце на прах. Нали? Има най-различни такива поетични наименования, които показват неговото важно действие за здравето на човека. След колко време след първия прием започва да действа това, това не лекарство, това значи, вълшебно средство? Да. Това е, вижте, водораслите се наричат суперхрана. Да. Нали, аз имам издадена цяла книга за суперхраните нали, от моето издателство на Дейвид Улф, който е така техен сторонник, има сайтове, продава най-различни видове суперхрани и така нататък, американец е.
Знае се вече, ето даже тук с вашия оператор говорихме, той самия е чел тази книга, ползва и казва 20 години не съм взимал никакви лекарства, нали, не съм боледал. Така че хората вече започват да се осъзнават. Може би проблемът в приемането на суперхрани в част от населението и то по-образованието идва от там, че от щатите преди няколко години започнаха големи скандали, изхвърляне на разни самозвани фирми за хранителни добавки. Може би е добре да отбележим, че тези суперхрани, които вие препоръчвате, не са от тези самозвани фирми, напълнени с модифицирани веществата и така нататък. Ами, пак казвам, това е една тема, която тя няма край. Просто по света, вие виждате какво става в България напоследък, това нещо става по цял свят и определено там, където са намесени парите, винаги нали, има интереси съответно, но това пак е леко е в страни от темата. Тези суперхрани, когато се приемат, ако се приемат като добавка към едно балансирано, рационално добро хранене, нали, бих казал екологично съобразено, нали, да няма колкото се може по-малко пестициди, хербициди и такива неща, тежки метали и прочее. Тези суперхрани започват да действат удивително бързо, но за да има ефект от тях, те трябва да се приемат определено време. И затова аз така препоръчвам на всички майки, започвайки от месец септември нататък, да започнат да дават на децата си водорасли и да не ги спират чак до края на април, началото на май. Защо? Защото после вече слънцето е силно, имаме всякакви плодове тук в България, нали? Може да се мине и без тях, но въпросът е защо. Нали, аз специално в моето семейство ги приемаме вече повече, не знам, 17-18 години. Аз гледам да ги приемам всеки ден или от време на време, като нещо приемно забравя. Нали, сутринта бързах, още не съм си ги. По един прием ли трябва да има дневно? Да, достатъчно са по 2-3 капсули. Нали, ако искате повече, може и повече. Аз, например, когато съм нещо, имам нужда да не спа дълго време или пък да довърша нещо, съм под пара или имам някаква лекция, семинар, такива неща си приемам и много повече. Но в случая говорим за профилактика. Достатъчно е на едно детенце да му се дават по 2-3 капсули на ден. Говорим си за млади майки, профилактика, дечица. А скъпи ли са? Защото ами, не всеки може да си позволи скъпи хранителни добавки. Бих казал, че са в един сравнително доста приемлив, нали, като разход за семейството. От порядъка на едната капсула е от порядъка на 40 стотинки или нещо такова. Тоест, това е става дума за 1-2 лева на ден. Разбира се, под скъпи или евтини трябва да ги сравняваме с нещо друго. Какво бихме дали и какво бихме получили, ако оставим детето да боледува, ако му даваме антибиотици. Нали, аз имам случаи на деца, които за 1-2 години са приели примерно 10 вида антибиотици различни. Нали, или понякога дори всеки месец или нещо такова, при което се получава едно истинско съсипване на тяхното здраве. Но ако може да кажа следващата стъпка е да се даде на детето готов имунитет, защото и това е възможно. А как става това? Това става с помощта на коластра. Като коластрата, тя е от крави, защото там е най-изобилна и най-ценна. Нали? И тя е сравнително близко до човека. И по-точно коластата съдържа готови антитела, всичките 5 класа аминоглобулини, които са изключително важни за това да може едно дете, дори което няма собствен силен имунитет, да веднага да получи, все едно, че му давате назаем една армия, която да го защити. И всъщност коластата действа само докато се дава. Тя няма профилактично действие, за разлика от водорастите, които те помагат да сме винаги с активен имунитет. Коластата дава пасивен имунитет, готов имунитет, докато я дават. Най-простото нещо, дори едно дете с ангина, като му сложите да дъвче малко коластра или пък нали, просто отваря се капсулата и се капе върху и се нанася в устата, за да може антителата веднага да попаднат там, където са, нали, в фарингита, да, в ангината и да помогнат. Също така, ако човек се е изгорил, ако има някаква инфекция на кожата, може да се поръсти с коластра и действие на място. Но специално има един препарат, който се нарича Coactive 3, който съдържа три неща. Коластра, лактоферин и ацидофилос. Ацидофилос е, разбира се, полезния бактерий, който е главно полиглиците навсякъде. Докато лактоферин е един природен антибиотик, който действа като взима желязото от тъканите и го носи в костния мозък, където пък се произвежда от него кръв. Той е едновременно кръвотворно действие, едновременно антибиотично действие, в смисъл такъв, че бактериите и въобще
микробите имат нужда от желязо, за да могат да се, нали, да се размножават и да бъдат добре. И по този начин, всъщност, като даваме колактив 3, който е коластиоцидофил ацидофилосилактоферин, по този начин ние профилактираме най-често срещаните инфекции, защото кравата, тя като пасе, тя същите тия бактерии, които и ние ги, нали, хващаме, така да се каже, тя ги възприема. И като си произвежда срещу тях имунитет, тя не може да го предаде на теленцето посредством плацентата, а единствено и само чрез коластрата. И затова нейната коластра е изключително богата на антитела, в което се състои всъщност една от големите тайни, нали, на поддържането на здравето. И тук искам да кажа, че такива деца, които са на карма, не бива да им се дава коластра от крави. Защо? Защото ние се стремим колкото се може по-да отдалечим момента, в който някакъв чужд белтък, освен майчиния, нали, освен майчината кърма, влиза в контакт с нашата имунна система. Затова, ако детето е на естествено хранене, не е необходимо да му се дава коластра. Малкото кърмаче. Но ако детето е вече на адаптирано мляко, 100 пъти по-добре е да се добави по една капсула коластра през деня, с цел да има повече антитела и да може да се защитава, нали? Защото по принцип децата, които са изкуствено хранени, те са с по-нисък имунитет в повечето случаи. Е, ясно. Имаме зрител, нека да го чуем. Здравейте, слушам ви. Здравейте. Здравейте. Искам да попитам, коластра от крава, сурова, може ли да се приема или не може? Разбира се, че може. И тя е много ценно лекарство, още от 4000 години насам, още в древната аюрведа. Но тук има един такъв проблем, че кравата трябва да бъде здрава. Кравите понякога са развъдник на определени микроби, в това число и включително туберкулозните бактерии, но също така може да има отношение към детския паралич, дълга и широка. По принцип да, може. Ако имате, ако разполагате с такава коластра, най-добре да си я сложите в такива малки прикчета и да се замръзи дълбоко, защото другия проблем е, че всяка една домашна крава, тя произвежда коластра само 2 дена. Докато когато се дава, нали, коластра, която е изсушена по специален начин и на капсули, нейният срок на годност е много голям. Много дълъг, да. И може да се разнася с вас, нали, да си ходите насам натам по почивки, както каза преди малко госпожата, или по командировки, където трябва детето да е с вас, и можете да му профилактирате. И остава още едно трето нещо да се направи. Значи, първото нещо беше с помощта на микроводораслите. Основно има препарат, който се казва зелена енергия, комбинация от водорасли, афа, спиролина, която е също много хубаво водорасло, и люцерната, която дава пък много микроелементи и витамини. И също така стимулира апетита на малките деца, които нещо да ядат. Така че този продукт е за подсилване на собствения имунитет. Колактив 3 или коластрата с лактоферин и ацидофилус за готов имунитет и едновременно с това като един природен антибиотик, широкоспектърен, без странични действия. И третия елемент или третия момент, това е да се стабилизират бариерите на организма. Тоест, това са лигавиците, през които обикновено, нали, нападат микробите. И само, ето така да направя едно такова сравнение. Ако детето не се предпазва по този начин, един вирус, като влезе в някоя клетка на лигавиците, той я използва максимално да се произведат още много други вируси, след което тая клетка се унищожава. На нейно място в тънкия еднослоен епител се получава една пробойна. След което всички другите вируси тръгват и още повече клетки унищожават. И така за сравнително кратко време стотици хиляди и милиони клетки от нашите лигавици са унищожени. И вече оттам започват да навлизат бактериите. А когато става ние... като отворена, да, врата. Става добре като дошли. Отворена врата. Това е и отговора защо се дават профилактично, нали, антибиотиците, защото се знае, че ако не се дадат и ако нищо друго не се направи, през тая отворена врата започват да влизат бактериите и може да се получат осложнения, пневмония и всякакви други неща. Ставаме благодатен гостоприемник. Точно така. И когато обаче ние сме стимулирали имунната система, когато има готов имунитет, всичко това нещо води до значително скъсяване на времето, през което се позволява на микробите да се размножават. И, например, ако се скъси само с един цикъл и те са стигнали, да кажем, до 10 000 и трябва да се умножат по 100 и стават вече 1 милион, ако се не лъжа, ние ги спираме ги още на варианта 10 000, на нивото 10 000 и по този начин предпазваме една значително по-голяма вреда, която само за няколко часа би се получила, просто защото детето не му се дава възможност да си
да си разгърне своите имунна система. Както казват старите хора, пресичаме болестта на време. И за да бъдат нашите лигавици в добро състояние, те се нуждаят от така наречените незаменими или есенциални мастни киселини. И това са главно омега-3, но също така и омега-6, и също така и омега-7, които това е изключително важна тема. Аз съм и посветил, може би, десетина страници в книгата. Нали? Сега не мога да я разгърна. Тук гледам да говоря бързо и телеграфно, защото няма друг начин, нали, времето ни. Но ако човек, ако една майка, например, роди две деца едно след друго бързо, и ако тя не се храни с достатъчно количество омега-3 мастни киселини, второто дете винаги е много по-глупаво от първото. Защо? Защото просто първото е взело от нейния организъм омега-3, за второто вече няма толкова много и неговия мозък не може да се доразвие. Сега аз добре съм направила, че съм се спряла. Така го усещам. Нека да видим нашите... Не се знае, вие сте много, времето е ваше. Благодаря ви. Нека видим нашите няколко прости съвета за силен имунитет, които искам да ви обсъдим след това. Искате ви... Медицината е категорична. Огромна част от болестите възникват поради отслабналите защитни сили на нашето тяло. Този организъм, който има силен имунитет, не допуска никаква зараза в себе си. Затова профилактиката против всяка болест трябва да започва от укрепването на имунната ни система. Ето няколко прости начина да укрепим защитните сили на организма ни. Не се страхувайте от отворените прозорци и не се навличайте с дрехи. Не правете от децата си ходещи гардероби. Изяждайте поне по два пресни плода на ден. Плодовете, особено цитрусовите и ябълките, укрепват защитните сили на организма. Като допълнение към менюто си включете и зеленчуци – сладък пипер, зеле, моркови, цвекло. Наблегнете на зелените зеленчуци – маруля, магданоз, копър. Имунитетът ви ще се засили и ако похапвате извара, йогурт, кисело мляко, черен дроб и яйца. Започвайте всеки ден с хладен душ и помнете, че цигареният дим отслабва защитата ви срещу вируси. Лекарите препоръчват за поддържане на имунитета всеки ден да се изпива поне по една чашка зелен, фруктов или билков чай. Постоянният стрес намалява изработването на антитела и отслабва активността на Т-лимфоцитите, от които зависи нивото на имунитета. Препоръчително е да си осигурите поне 8 часа сън в денонощието и да отделяте време за разходки на открито. Почивката сред природата, дори в студените дни, ще подобри многократно защитните свойства на вашето тяло. Само с едно изречение да ни кажете, правилно ли сме подбрали съветите за стабилизиране на имунитета или някъде сме объркали? Ами всички тези неща са важни и са ценни, но не са достатъчни за градския човек. Затова ви препоръчвате да си помогнем с суперхраните, които ще ни дадат по-бърз старт. И също така, разбира се, когато дойде момента човек да се разболее, има много хомеопатични средства, които могат да се приложат и които да му помогнат по-бързо да се поправи, но това вече пак е отделна голяма тема. Хомеопатията и нали, настинките и въобще и острите заболявания и въобще хомеопатията. Тогава се оговаряме с вас за следваща среща направо от сега, защото много неща не си казахме днес и много неща сигурно нашите зрители искат да попитат. Това беше от днешното предаване. Следващия път ще продължим да си говорим за имунитет, за повишаването му, за суперхраните. Също така можете да гледате нашите повторения в четвъртък от 21:30 и в събота от 9 сутринта. Фейсбук страницата ни. Свободен прием, канал 3. Остава на ваше разположение 24 часа 7 дни в денонощието. От мен всичко добро, здрава седмица и останете с програмата на канал 3.